biz hoş geldik. Hasan Molla. Şimdi Gheorghe Zelenkor'a bir kitap yazdı. Bu pamuklarla ilgili ciddi bir kitaptı. Bunu Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesi de kaynak olarak aldı. Şimdi bu yazılan kitabın kaynakları tam olarak nedir? Direkt kitaptan değil de Gheorghe Zelenkor'a yazarından kendi ağzından bir pamuklara işte bu kaynakların burası gibi bir öğrenelim. Hast du verstanden? Jetzt übersetzen. Also, erstmal über Pomaken. Über Pomaken ein Buch geschrieben. Gut, aber das ist realistisch und endlich geworden. Dann gerade Historie und Sprachen. Fakülte in der Türkei, da sagt er endlich und Realität. Gerade das Buch ist ganz wichtig. Das Quelle geworden. Добре. Георги, здравей. Радвам се да се видиме. Както знаеш, ние бяхме с Нешет на такава среща на ФУН в Велинград. Срещата беше много ползотворна. Чужденците бяха много доволни. Жалко, че нямаше възможности да дойдеш, но наверно друг път ще имаш такава възможност. Кажи нещо за книгата. Нешет каза, че си написал книга за нас, помаците. Да, всъщност книгата е за помаците в Турция. През 2009 година ходих в Анадола по един проект на Софийския университет и посетих няколко села в района на Гьонен. До тогава не знаех, че в Турция има толкова помаци, че така толкова добре са запазили своята култура и език, и реших да се заема сериозно с изследователска работа, да изследвам помаците в Турция, да установя кога са се заселили, къде точно са се заселили, всички помашки села в Турция да установя. И през 2014 написах книгата Помаците в Турция, която през 2018 беше преведена на турски от професор Зейнеп Зафер от Анкара. Надявам се, разбира се, аз продължавам тази изследователска работа, но така като за начало, мисля, че това, което успях да направя, е едно добро начало, което после може да се доразвие, надгражда. Установил съм около 250 помашки села в Турция, както и много градове, в които живеят помаци. Освен това, разбира се, за всичко това ми помогнаха и помашките организации в Турция, Подев и други помашки активисти. И така, и надявам се, че така книгата се харесва. Така, общо взето, отзивите са положителни сред помаците в Турция. Надявам се, че е от полза и така, за младите изследователи ще могат да доразвият. Да. Можеш ли накратко да кажеш като смисъл за какво става въпрос в книгата? Смисъл за помаците, но какво конкретно? Да. Ами значи, в България това почти не се знае. Почти нищо не се знае по този въпрос и не е писано, не е изследвано. Още по време на руско-турската война започва помаците масово да се изселват в Турция. Като помаците, които са в северна България, Тетевен, Луковит, Бяла Слатина, тези райони, те почти изцяло се изселват, много малко са останали. Голяма част от тях са в Тракия, в турска Тракия, като същото се отнася и за помаците в Родопите.
И оттам нататък периодично помаците се изселват, като най-масово това става през Балканската война заради насилственото покръстване. И продължават фактически тези изселвания до 90-те години, когато след промените някои от помаците се изселват. Фактически в момента в Турция помаците са концентрирани в няколко района, най-вече Тракия, областите Одрин, Каркварели и Текирда, в северо западен надолу, в Чанаккале, Балъкесир, Измир, Маниса, малко по-наисток в Самсун, в Ескишехир. Има също помашки села, като на места те са много концентрирани. Например, в района на град Бига, в северо-западен надолу, има 23 помашки села. И в самия град има много, и това е едно от най-големите струпвания на помаци. В тези райони помаците много добре са запазили езика, културата си, поддържат връзка помежду си. На други места, и особено в големите градове, естествено те са забравили езика, но знаят, нали, за своя произход, така и проявяват интерес. И последните, особено последните десетина години с интернет и с Фейсбук, започна едно общуване между... Започнаха да откриват, да преоткриват своите корени, да се интересуват, установиха се връзки, много хора намериха роднините си, които мислеха за загубени завинаги. Аз също, между другото, съм ангажиран с такава дейност, мога да се похваля, така че съм намерил на доста хора, успях да намеря роднините и да установят връзки помежду си, дори там, където има езикова бариера, където са забравили езика, там чрез Google Translate си общуват по Facebook, започнаха да се срещат, да, също така с помаците в Гърция, в Македония, турбешите, гораните в Косово, така, и имаше така един период, в който много активно се поддържаха контакти. За съжаление, така последните години това малко намаля поради усложнената геополитическа обстановка, но надявам се, че така за тези процеси ще продължат да се развиват и за в бъдеще, и така помаците ще все повече ще започнат така да се събират, да се сближават, да се опознават и да осъзнават своя общ произход, и ще намират все повече допирни точки. Също така и в Западна Европа на много места има помаци от различни държави, от България, от Турция, от Гърция, които също са много активни в този процес. И така, така че началото е поставено, от тук нататък вече се надяваме, че ще се развиват. Разбира се, това среща противодействие от страна на националистически кръгове и на тайни служби, но това не бива да... Това е нещо, което едва ли не са свикнали и знаят вече как да се справят с тези... с това противодействие. Еми, аз съм впечатлен от това, което разказа, и съм много благодарен за тази загриженост, която си проявил към нашата общност и книгата, която си написал, защото до сега книгите, които са писани за нас, са в такава светлина, не позитивна светлина, и така. Така че много благодарим за... Икономически проблеми и други проблеми. Да,
За съжаление и много от нашите лидери. Araştırmacı yazar Görgü Zelangora yazdığı kitap hakkında geniş bilgiler verdi. Kaynakların nereden aldığını. Biz de bunu çok real bulduk. Real yazılmış. Yani gerçekçi yazılmış. Sofya'da bir röportaj yapalım dedik. Tabii direkt kendi ağzından aydınlatması çok çok daha iyi oldu. Onayladık yani kitabı. Evet, güzel, gerçekçi. Real bir kitap. Onun için bir son görüşme yapalım. Benim iyi bir arkadaşımız. Şimdi biraz daha kendinden anlatsın. Tam olarak neden böyle bir kitap yazma gereği duydu? Und eigentlich so. Warum ein solches Buch geschrieben? Und ganz genau Quelle. Das alles realistisch. Aber warum brauchten wir? Vielleicht alle Buch war falsch, muss richtig verbessern, oder einfach warum? Umfragen zusammen mit ihm. Das ist nicht wichtig, diese Frage. Warum brauchen wir? Brauchen wir? Weil bis jetzt die Bücher, die geschrieben wurden, die sind über Diplomaten in so falsche Richtung. Almanca, Pamukça ve Türkçe yayın yaptığımız için böyle diller biraz karışıyor. Şimdi Görgü Zelangora bir takım yanlışlıkları düzeltti. Yani uyduruk demeyeyim, hayal ürünü kitaplar vardı. Pamuklar üzerine yazılmış hayal ürünü kitaplar. Pamuklar Arap'tır. Pamuklar tam olarak telaffuz edemeyebilirim. Çak, kipçak. Bilmem, kuman, bir atın peşine takılıp Orta Asya'dan gelmiş gibi hayal ürünü, uyduruk bir sürü hikaye, masallar vardı. Bunları ya da işte pomak demek yardımcı demek, pomak demek çizme parlatıcı demek gibi aşağılayıcı, rezillik, küçük düşürücü bir sürü dava vardı. Görgü Zelangora bunları düzeltti. Yok abicim böyle bir şey dedi, pomak budur. Bunlar bu kadar basit, buradan gelmiştir gibi. Şimdi biraz daha kendinden bahsetsin. Biraz kendinden bahset. Sen kendinden mi? Kendinden. Aa, ben kaç yaşındasın? Ben Türkçe mi, Bulgarca? Bulgarca. Bulgarca, tamam. Znači, ja sam na 52 godini, živeo v grad Sofija, završio sam taka istorija v Sofijski univerzitet. И съм защитил докторска дисертация и така, заниманията ми с помаците са от малко по-късно започнаха, нали, всичко стана така малко случайно. На този етап съм прекратил така активна работа, но смятам поради някои лични причини и затруднения, но смятам при първа възможност да поднова своята изследователска дейност, защото имам много недовършени неща и откакто издадах книгата, много нови факти съм открил и много така доста информация съм насъбрал, така че мисля в даден момент да или да издам по-разширено издание на книгата или по някакъв друг начин да обобща натрупаните знания. Георги, çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle kendinden bahsettiğin için. Çünkü bunlar özeldi. Özel de herkese vermez ama ben diyorsun pomaklarla özel hayatımda her şeyi paylaşırım. Kitap için de teşekkür ederiz. Çok real bir kitaptı. Gerçekçi bir kitaptı. Daha sonra görüşmek üzere. Bu arada Görgü benim iyi bir arkadaşımdır. Baya pomaklar için ciddi mücadele veren bir arkadaşımız yani. Kendisi. Şimdilik do vicdaneye da svidime. Siçki pomatsi. Живи и здрави, брати и сестри, помаци, останалите. Да, довиждане и късмет на всички. Хепи низете, Шекюра Диорум, Башаралар Дилиорум. Чао!